Украински обстрел по пазар в източния град Донецк е причинил смъртта на 25 души, а още 20 са били ранени. Това съобщи назначената от Русия местна администрация. Няма потвърждение за удара от украинска страна. Неонацистския режим в Киев с подкрепата на Съединените щати и техните сателити отново извърши барварски терористичен акт срещу цивилното население на Русия, написав изявление външното министерство на Москва. Донецк е под контрола на подкрепените от Москва сепаратисти от 2014 година и от тогава често е обстрелван от украинската армия. Градът се намира на около 20 км от фронтовата линия. Руски безпилотни самолети Камикадзе многократно са обстрелвали Никопол, град в източна Украина, от другата страна на река Днепър. Като някои атаки са били насочени към електропроводи. Междувременно два украински дрона са обстрелвали най-големия терминал за руски втечнен природен газ на Балтийско море. В резултат е избухнал пожар в терминала на компанията Нова Тек в пристанище «Уст Луга. Взревил се резервуар с газ. 2.45 часа, часа губернаторът на Ленинградската област Александър Дрозденко се обади, че пожар е избухнал в пристанище Уст-Луга в помещенията на Нова Тек. Персоналът е бил евакуиран. Заради пожара операциите на пристанището са били спрени.